Дунав си тръгва с 3 точки от столицата и като цяло загуби само 2 пъти в 9 мача през 2024 година. Безспорно подобрението в представянето на тима от Крайдунавския град се забелязва през новата година. Господин Ковачев, поздравления за победата на един негостоприемен стадион като този на един от претендентите за място в елита Септември. Как посредством какво вашия тим успя да стигне до успеха? Благодаря първо. Така, ние много внимателно бехме анализирали отбора на Септември, така силни слаби страни. Мисля, че първото по време така доста добре изпълниха момчета тактическите указания. Използвахме особено тяхната лява зона, която беше така по-язвима, нали, това, което бехме видели. И мисля, че така Луис доста потормози защитниците на Септември и заслужено две чисти дуспи спечели момчето. Поздравявам го за което, поздравявам и разбира се и целият отбор. Всички, които влязаха, които играха, раздадоха се на макс, особено в през второто по време, което беше доста тежко. Нали, така, на повремето говорихме, че колкото се може по-дълго трябва да задържиме резултата, не се получи. Вкараха ни бърз гол. Дадохме инициативата на отбора на Септември през второто по време. Така, рядко играхме ние с топката, предимно с изритани топки, които отбора на Септември ги печелеше. Ставаше така доста трудно, но момчетата се справиха, за което ги поздравявам. В няколко последователни двобоя Дунав играеше добре, или не успяваше да спечели трите точки, или пък не успяваше да стигне до точката. Вероятно и на база на късмета, който ви липсваше днес през второто полувреме, бе ли той с вас на фона и на трите гради, които противниците ви нацелиха? Да, смея да твърда, че през новия сезон нашия отбор играе доста по-добре и доста, нали, от миналия сезон. Разбира се, че имаше мала шансове в доста срещите, които не спечелихме. Загубихме две от тях, другите завършихме наравно. Но ние така направихме, че сами си усложнихме тези мачове с наши такива детински грешки, които, особено голето, които ни вкараха, беха детински, и така не можахме да спечелиме доста от мачовете. Но така днес късмета ни се усмихна, крайно време беше, защото през изминалите мачове така ни го вземаше, днеска ни го даде. Така отбора на Септември през второто време беше по-добър от нас. Оцели две гради, но все пак късмета беше на нашата страна. Няколко думи за Пахама, за когото споменахте. Прави ли разлика той в представянето на Дунав, откакто се присъедини към тима, на фона на трите гола, които записа днес, две спечелени дуспи, които се броят като асистенции? Въобще вашето мнение за този футболист? Разбира се, Луис е така един доста добър футболист, с една доста добра прилична бързина, която има, и така постоянно тормози защитниците на противник, които отбори, и така и днеска за пореден път го показа, че е на доста добро ниво. Треньорите преживявате доста нервно подобни моменти като тези, в които Мирослав Будинов застана на два пъти зад бялата точка. Конкретно вие обаче достатъчно запознат с неговите качества и опита, който има. По-леко ли преминахте през тези ситуации? Не, по-леко не мога да се каже, защото докато топката не влезе в мрежата, не е лесно. Нали, но така поздравявам го, Миро, за двете дуспи, които вкараш, защото не е лесно след една изпълнена и вкарана да биеш втори пак да вкараш. Нали? Поздравявам го за което. Браво! Заложихте на едно 18-годишно момче под рамката на вратата. Това ли е сигнал за пътят, по който вие искате Дунав да върви? Аз на моите футболисти постоянно ми говоря, че няма млади, няма стари. Дали си на 18, дали си на 20, или си на 38, няма никакво значение. Важното е какво показваш в тренировъчния процес през седмицата, и който покаже, нали, добра тренировъчна седмица, той играе. И финален въпрос на фона на едва двете поражения в цели 9 мача през пролета на 2024 година. Спокоен ли сте, че Дунав няма да има проблеми да запази професионалния си статут, или пък има леко притеснение на фона на точките, които започнаха да трупат тимовете зад вас в класирането? Вижте, днес беше много важно да спечелиме този матч. За самото самочувствие на момчетата да дишат по-спокойно, са по-освободени, да играят по-спокойно. Защото, нали, видяхме всички какви резултати станаха два дена по-рано. Така и днес, ако бехме загубили този матч, ще е доста, доста сложно с оглед на мачовете, които ни предстоят. Нали, предстоят ни двубои с Добрич, с Монтана. Нали, не слаби отбори, в които не се знае нищо. Но пак казвам, много сме радостни, че днес момчетата даваха всичко от себе си. Показаха хъс, показаха характер и спечелиха матча. На този стадион, който трудно си играе.
Точно така, дълго пътуване ви очаква. Предполагам, ще е доста по-приятно след победа, така разбира че насладете се на успеха. Разбира се, благодаря. Прав е, Мартин.